И байло! Оп, извинете. Малко телефона спадна, но няма да се. Ще снимаме на нещо като Чопи Бани челендж. Само че с дъвки шоу. да. Няма да. И ще се направя кой колко може да. Не, ще лапнем това наведнъж или ще издържим. Или и ще видим. Нещо. Не знам. Да. Изваждам. Между другото са 14 дъвки. И да. И ще отворим. Ще изядем по 7. Да. И ще видим кой ще издържи повече. Да. 9, 7 на мен, 7 на тебе. 3, 4, 5, 6, 7. Да, мерси. 5, 6, 7. Така съм. Добре. Сега ще си отворя първата. Аз ще ги лапна. Да, наведнъж, само че трябва да ги оставяме тук. Не знам дали ще е много хубаво или много гадно, ама... Това си дъвка шок, ял си, нали? Да, ял съм, не. Ама паси са гадни. Да, но са много, я никога не съм ял. Я не си ги лепа на сандвич. Да, и аз така. Не ги си ги сягаш в такава на сандвич. Я помислих, че ти ги ядеш със сандвич. Ям ги със сандвич, да. Между другото, това е ягода, който иска. Който ни гледа от разлог е... 10 стотинки от Кирил. В принцип всичките разлог сме. Да бе, ама може да има... То може и в друг магазин на някой сте има. Да бе. Спука се тук. Така, аз вече отворих всичките. И щом съм отворил всичките, ще... Помогнеш на мене? Не, ще ги ям. Добре. Ще почвам да ги ям. Тази. Тази. Вие са за... Тази. Аз ще ти да се измия. Ама що? Но плепкаме, но си... Ама мене ме остави сам бе. На 2 камери се гледам. Нищо. Добре, ще видя. Така. Между другото, И двамата снимаме. И сега... Абонирайте се за неговия канал. канал. Между другото, който не знае, моят канал се казва Ивайло Косаков, а неговия повечето го знаят. Да не се звъна с 6. Аз ще ги изям. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пръв ще се жекна. Ето позама, найдехте чудовище. Така. Лепи се по-добре. Yes. Съп се хлъзгам. Ти нали? Кисело ли е яко? Не трябва да съм виждал. Я съм пробвал, това благичко ли е? Много е благо. Така ли е? Даже е кисело. Някоя дъвка е кисела, другата е Дълги блага. жълка. Или няма да ги кътнеш? Не. Направи се едно голямо балонче, ако можеш. Трябваше да си напълним по една чеша вода. Иди си напълни. Те от ги белите само тия бабони ги тупате тук. Дедо! Какво дедо? Махай се! Ага.
Виж, махай се. Сега ще кажеш на майката за да види какво правя. О, още една отвори. Да ти ги отвора, бе. Ето, растите се. Отвори ми ги, да. Добре, няма да ги натискам вече, че тази тук бомбона ще изтече цялата. Готови ли са? Гъте. Нема да гътам. Почва да е кисело малко. Може да седнеш. Така. Зора си ви побиваш в устата. Дигни си главата. Сок. Сок. Как е? Гадно. Добре. Това са всички дъвки. Всичко е изедено. Не. Мисля, че той може да не издържи. Много на напрежение. Съм. Голям малка уста. Леко бе. Но предупреждавам, че ако са повече от 7, ще го горчи много повече. Не ще ги побърза. Още! Не. Ами, това беше от мене. Чао.